Е така, искаш ли? Е сега, почвам да снимам след 20... Ама сега са ми червени буквите. Сега са ми червени буквите. Да, щото снимаш. Ама снимам ли? Да. И здравейте YouTube. Сега съм в един сервер. Много як и ето го. Показвам го само рекламка. Да влезнете. В описанието ще има това. Кажете здравейте. Его. Здрасти. И така, това ми е първия клип. Разбира се. Здрасти. Да. И това е Майнкрафт. Да. То се вижда. Връщваме спауна. И ето го спауна. Пирамидка аз я направих. С помощ на Дакоса, БГ, хостера. Ето вижте. Аз съм хостер. Влизайте, забавляйте се. И така, да. Това е хейтбилдера, да. Да, ето. Това е най-якият То човек. е още... Тия ларпове трябва да ги махаме, защото не са такова. И да, това беше първият ви клип малък, ама нищо. Ще почвам поредица на Майнкрафт с приятел. С Дакоса ще почнем поредица с моите клипове. И с това. И с Про 100 коп. Да, ще почваме поредица на Майнкрафт. О, да. И това беше от мене. Аз бях Аудбой и бай. Сега как се спира, бе? F9. И чао.